Ето защо всеки български спортист трябва да знае българска история. Представи си, че състезателят се е подготвил много добре състезанието. Значи той физически е направил бомба, няма кой да го бутне. Обаче когато отиде на европейско или световно, някакво международно, той просто като види чужденците и някакси още предварително се смазва, защото той си казва, те са чужденци, те тренират на по-хубави условия, отколкото ние тук в България и така нататък, и започва да се чувства като някой човек във втора класа, който хич не е добре. И тук в случая вече се намесва българската история. И тук идва ред да спомена, че всъщност българският народ е най-вероятно най-великия на света, защото историята не е такава, каквато я учим в учебниците, не е такава, каквато я казват по телевизията. Изобщо няма нищо общо. И когато тези спортисти прочитат истинската история, тогава вече всичко става много различно. Защото може би сме даже и на малко по-високо ниво от всичките тези чужденци, защото всъщност тяхната култура идва изцяло от нашата. Така че четете истинската история и се мотивирайте, не дей да се чувствате като някакви хора във втора класа, защото всъщност ние българите не сме такива. И разбира се, ако ти е харесало това видео, харесай го, коментирай, пиши твоето мнение и ме последвай за още полезни неща.